той преби съпругата си и дъщеря си от бой, защото вярвали в Господа. Тогава излезе пак жената просеща милостиня. Излязоха те тинейджери. Нека да видим новото поколение дали ще покаже милост на жената просеща милостиня. Ето краят на жената просеща милостиня. Те я убиха. Нека да видим сега. Господ изпрати своя ангел, за да вземе духът ти. Къде ще иде нейният дух? Ти беше в лишение, пазише закона ми. Биjaха те, хулиха те дори до смърт, но ти устоя и затова влез в радостта на Господа. Ето, тя живее в лишения и Господ си приготви място при себе си. Да видим какво ще се случи с семейството. Как ще постъпи живота с тях. Мамо, лошо ми. Какво ти има, дъще? Лошо ми. Дъще! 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 Ето, Оле, лошо! Дъще! Оле, мъжът ми, дъщеричката ми. Останах самичка. Дъще! почина и бащата, почина и дъщерята. Да видим сега къде ще отиде дъщерята и къде ще отиде бащата. Господ изпрати ангел за бащата. Ти, който хулеше и биеше бедните, който ругаеше и ги посуваше, истина, истина ти казвам, не те познавам. И ти си ти, който вършиш беззаконие. Видяхте неговото място къде беше? Този, който върши беззаконие. Нека да видим обаче дъщеря му къде ще отиде. Господ изпрати друг ангел за нея. Дъще моя, ти устоя, ти опази закона ми, беше благодарна на малкото. И ето, аз ти обещах, че аз ще те поставя над многото. Затова влез в радостта на твоя Господ. Нейното място беше при Господа, защото четеше, слушаше Бога. Да видим сега какво ще се случи с богатата жена, която ни показа милост. На жената просеща милостиня. Ще видим какво ще стане с тинейджерите, които пък убиха жената просеща милостиня. Тинейджерите се кефят, защото си идват от дискотека. Те са много щастливи, а мадамата се разхожда най-доволно, защото тя има пари, няма грижи.
не спечели живота си. Господ изпрати ангел за жената и за тинейджерите. Ето къде ще отидат те. Вие убивахте, крадяхте и хулехте, не пазехте закона ми. Затова, истина ви казвам, не ви познавам. Идете си вие, които вършите беззаконие. И те отидоха в ада. Гол бях, не ме облечихте. Бос бях, не ме обухте. Гладен бях, не ме нахранихте. Ако бяхте сторили това, поне на тези бедните, щяхте да го сторите и за мене. Но ти не го стори, затова не те познавам. И ти си ти, който върши беззаконие. И тя отиде в ада. Тя просеше за милост, искаше прошка, но вече беше късно. Остана една жена. Дойде грабването на Господа. Тя беше сама. Господи, никой не ми остана, Боже. Вече, Господи, и семейство си нямам, Боже. Само Ти ми остана, Господи. Аз съм сама, Боже мой. Но Ти мина от мене, Господи Исусе, защото аз съм сама, Исусе. Моля Те, Господи, бъди винаги с мен, Исусе. Моля Те от все сърце и от вся душа, Господи Исусе. И над мене, Господи, защото аз съм сама, Исусе. Но Ти си с мене, Господи. И знам, че Ти минаш по мене, Господи Исусе. Моля Те, Господи Исусе. Оправдан аз, чрез кръвта на Исус. И Господ изпрати ангел и за нея. А къде ще отиде тя? Дъще моя, ти беше вярна, служише ми с дух и истина, четеше моето слово, пазише закона ми, молеше се ден и нощ. Затова влез в радостта на Господа. Ти си Божие дете.